Предаването «Седмицата на екран» се излъчва със съдействието на Алкомет. Над 40 години устойчиво развитие, иновации и доверие. Добър вечер! Започва предаването «Седмицата на екран». Точно в 18:00 се радвам да ви приветствам в ефира на телевизия Шумен. Аз съм Красимир Кънчев и съм водещият на предаването, което, както добре знаете, се излъчва всеки понеделник за времето между 18 и 20 часа. Така ще бъде и на днешният 27 април. А ето какво сме ви подготвили в днешното издание заедно с нашият екип. След секунди интересна дискусия тук в студиото на тема професионално образование. В сряда Шумен ще е домакин на второто издание на Панаир на професиите, в който професионалните гимназии от Шумен представят своите възможности за професионално образование, а пък представители на частния сектор представят своите възможности за професионална реализация. Така че тук в студиото ще присъства организаторът на събитието Владислав Генов, ресорният заместник мед по образование и култура на Шумен Даниела Савчева, директорът на една от професионалните гимназии в Шумен Веселин Тодоров и Георги Озунов, представител на една от големите фирми тук в нашия град. Заедно с тях ще говорим тематично по наистина този важен ресор, наречен професионално образование. След централната емисия новини на телевизия Шумен в 18:30 часа предаването ще продължи със своята рубрика Отпечатъци и рубриката на нашите партньори от Средно училище Сава Доброплотник, Код Сава. Много спорт също така очаквайте в днешния ден и за финал фолклорната рубрика на Красимир Савов. Всичко това предстои за времето до 20 часа. Седмицата на екран започва сега. Уважаеми зрители, в началото на днешното предаване ще засегнем една изключително важна тема или по-скоро теми, защото те са взаимосвързани, а именно говорим си за образование, в частност професионално образование и реализация в частният сектор. Естествено, не и без участието на местната власт. За какво става дума? Панаир на професиите, второ издание в Шумен, който ще бъде върху акцент професионалното образование и реализация след това на завършилите в частния сектор или в публичния такъв. Да представя моите гости първо тук в студиото. Изключително се радвам, че в такъв широк формат ще протече нашият разговор сега по тази изключително важна тема. Първо, разбира се, с дамата, заместник кметът по образование и култура на община Шумен Даниела Савчева. Добър вечер. Добър вечер. Главният виновник за това да сме в този формат тук и да го има като второ издание Панаирът на професиите в Шумен, който предстои на 29 април. Господин Владислав Генов, директор на Шуменския технологичен институт. Изключително ми е приятно. Също така приветствам с добре дошъл директорът на професионалната гимназия Асен Златаров в Шумен, господин Веселин Тодоров, и директор управление на активите в фирма Алкомет АД, господин Георги Озунов. Здравейте. Пълна палитра с всички важни хора и институции за темите, които са важни. И позволете ми първо обаче, скъпи гости, да започнем с господин Генов и да презентираме какво предстои на 29 април от 16 часа в Младежки дом, като второ издание на формата Панаир на професиите. Както всички знаят, ние работим от ден първи за каузата да направим Шумен технологичния център на Североизтока. Разбира се, това няма как да стане без хора, без квалифицирани кадри, затова изключително много отдаваме внимание на подготовката на кадри, на образованието. Така че миналата година стартирахме тази инициатива Панаир на професиите с цел да подпомогнем деца 6-7 клас и техните родители в избора им да кандидатстват във втората степен на образованието, за да се ориентират в професията, която биха желали да упражняват за в бъдеще. Защо и родителите? Защото все пак знаем, че решенията на деца на тая възраст се вземат и от родителите съвместно, но нашата идея беше не просто да направим едно поредно събитие, но изхождайки от нуждите на бизнеса, нуждите на индустрията в нашия регион. В разговор така с колегите в течение на годините така стигаме до
извода, че положението с кадри, с експертиза, не просто с кадри, нали, кадри с среден технически персонал, е тръгнал този проблем не по надолнище, а по спирала, така че единственото нещо, ако искаме нещо да се случи, е ние също да направим нещо. В противен случай само бихме констатирали. По тези две причини започнахме наистина и с радост установихме месец след миналогодишното първо издание, че в една друга област от нашата държава са видяли резон в това и така са го повторили като събитие, което ще рече, че наистина има смисъл от всичко това. Да, такива публични събития, особено когато са представени по хубав начин, правилен, добре структурирани и организирани, вярвам, че са изключително ценни и ние вече може да си направим този извод от първото издание на Панаира на професиите. Хубаво е, че тук имаме представители на всички важни основни стълбове в цялата тази сфера, ако мога така да се изразя, а именно местната власт, частният сектор и господин Тодоров като директор на професионалната гимназия по облекло-хранене на химични технологии, т.е. на образователния сектор. Госпожо Савчева, колко е важно наистина да се обърне внимание на професионалното образование в наши дни, защото аз считам, че дори сектор образование и обществото сме длъжници на професионалните гимназии, най-образно казано, понеже през последните години наблюдаваме все по-често тази тенденция, която и господин Генов каза за липса на професионални кадри, а пък виждаме, ако направим една елементарна съпоставка на броя на учениците в средните училища и професионалните гимназии, че наистина дисбаланса в много общини е сериозен. Как местната власт може да подкрепя прогресивна работа в тази насока? Аз първо да благодаря за партньорството. Наистина успешен първи опит. Сега се надявам да сме още по-успешни. Факти, преди да започнем предаването, споделих от съседна област, днес ни потърсиха от професионална гимназия, искат да вземат участие, което означава, че отзвука е добър. Тема професионално образование е изключително важна тема. Със сигурност последните години професионалното образование е изправено пред много сериозни предизвикателства. Сега аз няма да занимавам зрителите чисто нормативни изисквания, каква е процедурата при утвърждаване на държавния прием. По-скоро ролята на местната администрация, на общинската тук е основно при съгласуването на предложенията на директорите за обявените от тях специалности, паралелки за предстоящата учебна година. Правят се срещи и на областно ниво, правят се срещи с бизнеса, но не могат някакси да скрия, че в крайна сметка връзката се къса. Нали, между това, което бизнеса има като нужди, между кадрите, които произвеждат професионалните гимназии. Може би има много причини за това. Директора, предполагам, и той би споделил какви основни проблеми и предизвикателства, но със сигурност си мисля, че училищата трябва да бъдат малко по-адекватни на предложенията за специалности спрямо това, което бизнеса изисква от тях, да бъдат по-модерни. Разбирам, предизвикателството на директора е голямо. Той трябва да се съобрази с наличната база, с наличната възможност, квалификацията на неговите учители, педагогически кадри, техния норматив. В крайна сметка тези деца после излизат и те трябва да бъдат конкурентно способни на пазара на труда, съответно да отговорят пък на нуждите и на бизнеса. Аз съвсем не познавам в детайли реалната ситуация в община Шумен. Дори относно специалностите, които професионалните гимназии предлагат, нуждите в цялост, които бизнеса има от такива кадри със средно образование. Но сякаш си мисля, че нашите училища поне на някакво базисно ниво със сигурност имат специалностите, които, господин Озон ще ме допълни, ако греша, които нашето производство, фирми, индустрия и публичния сектор има. Но може би аз това не случайно казах и обществото е длъжник на професионалните гимназии. И сега господин Веселин Тодоров ще каже той как вижда като директор на професионалната гимназия по облекло-хранене. Благодаря на организаторите. Миналата година участвахме и 5 гимназии. Аз не съм говорител на всички. Представям лично нашата гимназия, но
Всеки мисля, че приветства подобно и отношение, и организирано събитие, което даде много по-широка възможност. Освен традиционното, ние имаме друго едно представяне на професиите, което провежда регионалния инспекторат, и то е с огромна традиция. Аз 20-та година участвам като директор в него, но бих участвал с отговорност и сме готови в четвъртък. Да. Ще стартираме отново участието си. Сигурно ще има и други участници. 5 професионални гимназии сме в града, 2 има в Нови пазар и 2 в Преслав. Това е към момента състоянието. Мисля, че няма нито една професионална гимназия, може би само икономиката, която да не изпитва затруднения при набиране на ученици. Професиите в известен смисъл са усъвременени. Не мога да кажа, но мисля, че при всички колеги има стремеж. Имам поглед. През миналата година бяхме с икономиката в една сграда. Те също предложиха нова специалност. Ние предложихме. Имаме вече 4, ако не се лъжа, училища с дуални професии. Тоест вървиме по пътя, който е предначертан за модернизиране на професионалното образование. Обществото ни е в дълг. Най-отговорно го заявявам. Не ни е в дълг. Имаме достатъчно възможности. В момента нашата гимназия, една от последните, ще приключи така наречената STEM програма за модернизация. 9 кабинета след това, най-модерно оборудване. Причината е, че бяхме 2 гимназии на 2 смени и малко забавихме, но ще влеземе в графика. Мене ми се струва, че проблема е на първо место от раждаемостта, която е твърде ниска в нашия окръг, демографския проблема. И на второ место ми се ще да има много по-голяма връзка между ръководствата на гимназиите, тъй като в момента заедно с Обществения съвет, който е към всяка една гимназия, дирекцията на всяко едно училище, педагогическия съвет се събират всяка година, месец ноември, декември обсъждаме, януари предлагаме и ето по това време ще ни се утвърдят съответните специалности. Позволете ми да отворя една скоба, като казахте, че обществото не е дълг и демографския проблем е основен проблем. Добре, колко примерно ученици в момента са във вашата гимназия? Директно ще ви кажа. 2004 от 5 февруари съм директор. Да. Вече станаха 22 години. Поех училището на 462 ученици. Но вече след сливането ли вие станахте директор? Не, преди. Да. Преди. Същата година се сляхме, но една паралелка имаше в химията. Тази специалност все още стои в абревиатурата и в момента изграждаме дори нов кабинет по химия. Стигнахме до 810 и в момента сме заедно с децата с специални потребности. Имаме подобна група деца, които са 23, децата ни в момента са 225. Така. Защото говорихте за демографската криза. Не, че омалуважавам този факт като изключително значим, обаче малко под 250 ученици при вас, а в същото време, при цялото ми уважение, пълната степен на моето съзнание ми е ясно колко безценно е всяко едно училище, всяка една образователна институция, но в Шумен имаме средни училища с над 1300 деца. Така че знам дали демографския проблем е основната криза. Не ги защитавам, но там започват от първи клас. Така е, да. Аз точно за това говоря, че предлагам, не казвам, че трябва да бъде така, предлагам да има един регулаторен механизъм, който да бъде съобразен с броя на завършващите ученици в 7 клас и той да бъде съобразен по начин, по който да задоволи директните заявки на бизнеса от професии. Мисля, че може дори да се редуваме, да отидем една година в едно училище, професионално да има малко по-малко паралелки, следващата година примерно в друго училище, където има нужди за нови производствени мощности в града, защото нашата гимназия задоволява традиционни потребности. Което е изключително готварство, важно. ресторантьорство, фризьорство, но има гимназии, които имат изключително необходими и за промишлеността, и за строителството специалности и за банковото. Хубавото за Шумен, и господин Генов може би ще каже от контакта си с училищата, че в Шумен обхващаме палитрата като професионални гимназии на всевъзможни специалности и разбира се, надявам се, нужди на бизнеса. Но господин Озунов ще каже, госпожа Савчева спомена, скъса се някъде връзката. Къде, господин Озунов? Бизнеса ли не е достатъчно добре заявява своите потребности пред сектор образование или как вие виждате ситуацията? Така, значи като цяло рейтинга на тези професионални гимназии в случая, които ние като производствено предприятие сме ползвали, основно бяха от механотехникума на времето.
с основни професии, които те са си така. Няма значение как модерно ще ги наречем, но стругаря си е стругар, фрезиста е фрезист, електротехника е електротехник, механика е механик. Това са основни базови професии, които е добре да притежава всеки един младеж на 18 годишна възраст. Особено за мъжете, но в момента, например, имаме дори механик, инженер, който е ръководител, жена на 29 години. Почвайки от средното образование, че тези професии наистина изчезнаха, оттам пък падна капацитета на самите техни професионални гимназии да поддържат и преподаватели, които да преподават подобни тези професии. Материалната база също няма. Няма стругове, няма фрези, където да се учат. Да, имат, може би, развиват някакви кабинети специализирани, но ние, честно казвам, не знаем те какво имат. Не канят никой от нас да ходиме, да речем, един път в месеца да се срещаме с тези ученици. В същото време ние се опитваме на база на тая дуална форма на обучение в момента. Тази година заявихме 12 деца, които са 11 и 12 клас, които са абсолютно неориентирани за какво става въпрос. Виждаме, че нивото на образование въобще не е това, което е било, да не говорим едно време и сега. Хвърлят ли ги на нас там за по 3-4 дена, ние сме длъжни ние да се грижим за тях, ние да ги възпитаваме. Имаме си друга работа, естествено. Те са на трудов договор, но някак си не са озрели. Интересното е, че може би от 12 деца, 2 ще се върнат до година. Ще се върнат с тотално променено различно съзнание, защото вече ще искат работа, ще се подчиняват на дисциплината, няма да играят на телефоните по цял ден, ще участват активно. От друга страна също така, приемайки деца под такава форма, ние нямаме право на много неща да изискаме от тях. Не може да ги пуснем в производствени помещения, не може да ги сложиме до работеща машина, дори да гледат, нали, как се осъществява процеса. Това са някакви нормативни пречки, които ние няма какво повече да направим и как да им измислим специална среда за тях. Може би тук е точно на господин Генов ролята, заедно с основните фирми в региона, да се създадат технологичен център, в който да може да се правят подходящи обучения, също така и да ходим и по училищата и там да се случват. Но основният проблем е, че ние заявяваме дадени професии, откликвайки на пазарното търсене, да не е механик или електротехник, нека да я направим по-модерно специалността мехатроника, което е наистина модерна и широко обхватна дейност, с хубави учебни планове, но поради наличието на толкова много реални гимназии в града, просто за тези професионални гимназии не остават деца. Позволете ми да ви попитам, дали обаче бизнеса в случая е един пасивен консуматор на готовите кадри, които образованието, било то средното или вече висшето, създава. Тоест, вие по какъв начин стимулирате или правите ли го, знам, че има примери, които можем да дадем, в случая дори и с Алкомет, как бизнеса стимулира и прави така, че сектор образование да е по-адекватен и да има по-голям интерес към съответните специалности? Може ли да е по-активен, да инвестира дори в пълния смисъл на тази дума? Прави ли го? Значи Алкомет доста години наред имаше открита специалност светна металургия, която беше възродена след толкова много години с осигуряване на стипендии, учебни материали, пълна поддръжка на тази специалност. Просто няма деца. Тя на третата година не можаха да се напълнят 6 човека, поне половин паралелка да открият. Тази година също се случи с 2 от специалности, които бяхме обявили. Не можаха да направят пълна паралелка и направиха половин клас. Да. Важно беше да направим това уточнение, за да се знае, че всички вие като представители на вашите институции сте ангажирани пряко в процеса, който надяваме се ще даде резултат. Това не е работа от днеска за утре, макар сега с второто издание на Панаирите на професиите, господин Генов, всички тези проблеми, макар че в най-грубия смисъл на думата изложение Панаир на професиите, може ли да ги засегне и да разясни на младите хора колко ценни и важни могат да бъдат техните амбиции, ако ги реализират през една такава гимназия, като тази на господин Тодоров?
Точно това е идеята на едно такова събитие. Разбира се, за 4 часа няма как някой да вземе кардинално решение за живота си или да придобие за решение но да придобие такива умения. Но нашата идея тук е да срещнем децата и техните родители с реалните компании, които са в нашия регион, за да се видят те с директор, с инженер, с работник, който реално работи в тези компании. И да подчертаем реални компании, които до немалка степен са изключително успешни. Точно така. И те само за нашият регион. Да. И то са тръгнали от региона и те не са така външни компании, това са български компании, за да се докоснат и да чуят информация от първа ръка. И ако, да речем, детето би искало да стане такъв и такъв и такъв, да попита, добре, в този случай аз къде трябва да отида и да уча, какво да запиша? И когато бъде насочен, той пък да отиде директно и детето и родителя да отидат в съответния щат на дадената професионална гимназия, да разговарят с директора, с учителя, с деца, които учат там, а не просто да вземат решения по слухове. Сега рейтинга на това училище тук е добро, там е лошо, затова ще запишем детето си еди къде си. Това е целта, да се получи информация от първа ръка. Но аз исках да насоча точно към разковничето на проблема. Да, в годините наистина бизнеса, който мисли за своето развитие, е инвестирал, той мисли за кадрите си и това в продължение на годините се е случвало. Тенденцията, която обаче се развива между бизнеса, науката и образованието, защото нашата цел със създанието на сите е да направим тая връзка работеща, защото тези трите вървят в успоредни прави, а нямат връзка помежду си. Много често се е случвало така, че бизнеса и науката образованието и науката гледат на бизнеса като касичка, спонсор, какви пари те могат да ни дадат, за да си оборудваме това и това и това. Разбира се, бизнесът е загрижен за това. Говоря за една част от бизнеса, има и такъв, който гледа само като консумация, но ние в случая не сме такъв. Да, разбира се. Разбира се, дават, оборудват се кабинети, те в последствие стоят или заключени за демонстрации и така нататък, или до там опират нещата, но няма обратно кадри. Това е един от проблемите. В последствие бизнеса спира да инвестира, почва да гради паралелни обучителни структури, което не му е ролята. Няма как той да бъде и да развие педагогически кадри. Да. И след това идва един втори проблем. Средните училища са на подчинение на съответната община. Нали? Не бъркам в случая. Професионалните гимназии, или както си ги знаем техникумите, техният принципал е държавата. Значи няма как общината да прави политика, която да засегне и средните училища, и техникумите. И тук идва конфликта и порочността на системата, парите вървят след ученика. Разбира се, всеки директор на училище, мислейки за себе си, гледа да има повече деца, за да има повече ученици, училището му да бъде в топ рейтинга и съответно това става за сметка на професионалните гимназии. Казахме, има и демографски фактор, като цяло няма откъде да се вземат деца допълнително и се намаляват специалностите и приема в професионалните гимназии. След това, да оставим даже бизнеса на страна. Нали? Той някак си ще намери от някъде кадри. Обаче ние даваме образование на деца и професии, които те не могат да упражняват в региона. И когато те го завършат, те започват да се чуят къде да избягат и какво да направят. Значи ние правим двойна недобра услуга веднъж на развитието на нашия регион и на нас самите, защото ние сме обществото на град Шумен. Независимо дали някой е бизнесмен, преподавател, учител, дори и чистач, няма нищо обидно в това. Ние сме част от обществото на този Шумен. И ние страдаме от това. Региона започва да има недобри показатели, започва да бъде избягван от инвеститори. Защо? По простата причина, че няма квалифицирани кадри. Второ, децата, които получават образование, не биха могли да се реализират и погледа им е към големите градове, много често и извън страната. Така че ние не справим никак добра услуга, а имаме всички предпоставки, дори и да не правим препратки към образователната система преди 90-та година, която мисля, че имаше
доста добри неща, но да направим препратка към развитите страни. Те правят точно това, което ние сме имали в миналото. Ако региона има тези потребности, съответно има тези и тези професионални училища. Госпожо Савчева. Това имах предвид, като казах, че връзката я няма. Не, че някой неадекватно е обявил приема си или нещо друго. Точно. Регулация има, тя е на ниво Министерство на образованието. Всяка година на базата на анализ, на базата на завършващите деца в 7-ми клас, се прави изчисление колко паралелки общо трябва да има за област Шумен, колко да бъдат с професионална насоченост. Проблема не е, че се намаля приема, защото ние чухме, че не може да се реализира обявена паралелка. Нали? Това не е защото се намаля приема. Именно, дори това е защото няма желание, защото сега няма да разсъждавам и да споделям мои лични субективни виждания, защо това е така, но има проблем. Със сигурност има проблем. И до някаква степен той имиджов ли е, господин Тодоров, за професионалните гимназии? Аз имам данни. Направил съм справка. 1958 година, когато съм роден аз, броя на завършилите 8 клас тогава е 8680. Вие знаете сега колко са. 1240. Да. Демографски. Със сигурност. Проблема категорично е демографски на първо место. Но идеята е, че има паралел, има прием обявен, той не се запълва. Лошото е, че за да решим демографския проблем ще е необходим хикс на брой период от време. А има ли краткосрочни мерки, които могат да се вземат, за да се промени тази картина в по-благоприятен вид? Има и примери в тая насока, в Русия, например, има и в Сливен, където по чисто административен път се решава какъв ще бъде приема. Дори не питат директорите, питат бизнеса, казва какво е, идват, затварят тази година, вместо 5 паралелки приемно при мен ще бъдат 2. Ама смятате ли, че тези деца ще дойдат там? Дори да бъде намален, нали, трябва да има някакво желание от страна на родител, от страна на детето. Нали, тая рестрикция ще помогне ли? Когато ние двамата с вас сме били ученици, кандидатствахме ли с прием? Да. Той беше до 97-8 година, след което спря. С кандидатстване. В нашото училище остана до 99-та с прием по рисуване, примерно мода и дизайн. Днес нямаме ученици в мода и дизайн, само една паралелка и само 9 ученика. И те ще намалеят още. Тоест липсва конкурентоспособността. Иначе казано, броят на местата за прием е много повече от броя на завършващите ученици. А трябва да бъде от обратното. Ако има 1200 завършващи, броя на местата трябва да е 1180 примерно или 1190, за да има конкуренция. И тогава наистина ще има конкуренция, повярвайте. Как можем заедно да се обединим в сферата на бързия обмен на информация, на популяризиране на даден сектор, на дадена специалност, на даден бизнес, така да се канализират тези процеси, да може да се неутрализира до някаква степен лошото влияние на демографския проблем и да може фирмата на господин Узунов, вашето училище, да се радва в бъдеще на по-добра обезпеченост от към ученици и професионалисти. Може да дам един пример? Естествено. 1984 година завърших математическата гимназия. Бях първия випуск на УПК. Никой не ни пита, искате ли да учите УПК или не искате. Край. 11 клас, всички отидете да учите професионално образование. Разбиха ни класовете. Да, беше гадно тогава, но въпреки всичко беше полезно, че всеки един от нас излезе с професия. Всеки един имаше професия. Да не говорим, че преди това, понеже имахме трудово обучение, буквално от 4-ти клас, първите неща, които сме си правили с нашите ръце, с инструмент, с чук, ги правихме в трудово обучение. В момента това го няма. В началното образование го няма. И накрая, след като завършваш дори математическа гимназия, аз осъзнае, че аз няма да отида да работя, аз ще отида да уча. В същото време ме бяха оценили още тогава, в Алкомет ми предлагаха стипендия да отида да уча металургия, аз пак имах стипендия, отидах да уча електротехника. Да, но излязахме с професия всичките, целият випуск и след това няколко години подред. В момента всички деца от реалните гимназии излизат едни готови, безработни, млади хора. Значи всеки знае да работи на компютър, всеки владее още в 6-ти клас почти перфектен английски. Ако не го е научил до 6-ти клас, значи просто не му се отдават езиците. Компютърната грамотност е нещо, което всяко дете има вече.
Оттам нататък основните професии ги няма. Те не могат с ръцете си нищо да направят, те не могат един бушон вкъщи да сменят, не могат едно кранче на чешмата да си оправят. Това нещо вече го няма. Това казваме, че те стават златни професии, безценни ще са. Ама вие представете си, значи аз миналата година, беше перфектно мероприятието, което господин Генов организира. Между другото, общественото хранене, гимназията направиха най-голямото шоу, беше много интересно, но кои дойдоха? Значи дойдоха родители с децата си, които или са наши служители, или така познати. Никой, нито една училище начално от 6 до 7 клас не си организира да си доведе децата там. А те трябваше да го направят. Както и нито една паралелка не е дошла да посети Алкомет. Ученици 6-7 клас. Те не знаят, че нещата се случват в завода всъщност. Че там се изкарват реалните продукти. Дори един телефон, който погледнеш, много от нещата се правят и в Алкомет, дори колелетата, които карат също, те части се правят там. И то... Да, благодаря. Госпожо Савчева, навярвам се, така си мисля, че може би общината, аз знам, че полагате много усилия в тази посока, но може да бъде още по-добър медиатор, именно за това, което казва господин Узунов. Да, опитваме се, когато говорихме за организирането на втората среща, даже си обещахме, че от сега ще започнем за следващата година за приема. Било срещи с бизнеса, било поне на ниво община, каквото може да бъде направено, сме по-адекватни. А дори информиране на общинските училища за подобно събитие, като планиране на това даже сме го направили вече, да. Получава това, което господин Узунов сега каза. Да, господин Генов, слушаме. Аз много се радвам, че стана така открит дебат. Точно това е целта на такива дискусии. Надявам се нашите зрители оценяват. Има един добър пример в една община в България, където професионалните гимназии са подчинени на общината и тя може да води обща политика за Бургас, като цяло. Да. За Бургас също и няколко селско-стопански техникуми. И това е наистина нещо добро, може да се планира, общината може да води политика, която реално да бъде изпълнявана. Следващото нещо, което може да се направи и там пък, там вече длъжници са директорите, защото те са принципали на своето заведение. Къде да учи детето, се определя каква е обстановката там. Нали, добро ли е, не е ли добро по отношение на дисциплината, по отношение на реда. Ние общуваме и с ученици и директно ми казват, това училище, това е добре, но дисциплината там, това не е добре, това е така, това е така. Ние не можем да направим, да осъществим този контрол, общината също не може. Но директора е човека, който може вече да направи това, за да стане тая среда привлекателна. Така че заедно с всички, ето Бог ме е създал човек с едно тяло с много части, които работят синхронно. Обществото е по същия начин. Така че аз не мисля... Четиримата сте тук да, и аз не мисля, че, заедно и това че ние стоим от 4 страни, а ние сме от едната страна на проблема и 4 различни части и трябва наистина в синхрон да работим. Това ще си пак ще се повторя, много се радвам, че четиримата сте тук и това е много показателно и показвате лице, не само да популяризираме това, надявам се, събитие, което всички оценяват по достоинство, ами и си казахме болните теми, болните въпроси и всеки от своята компетенция, експертиза казва какви биха могли да бъдат решения, които да доведат до някакъв тип по-добра ситуация. Така че това е много важно. И да, телевизионният ефир не е на 100% място, което ще даде рецептата как да се излекува тази болест със сигурност, но пък е много показателно дори за местната общност да показваме, че вие говорите помежду си и мислите в една посока. Може ли само да допълня? Само да кажа, че образователната среда в момента е абсолютно изравнена в абсолютно всички училища. Говорим за град Шумен обаче. Разбира се. Не мога да кажа, че е така в малките селища и в малките селски училища. Само за професионалните гимназии, за да защитя моите колеги, които ги няма. Ние не ги нападаме, че да ги защитавате. Не казахме, че нямало добра образователна среда. През тази година се извърши ремонт за над 1,5 милиона, плюс STEM проекта 350 хиляди. Същото е положението и в строителния техникум. Миналата година завърши ремонта на професионалната гимназия по икономика. Тази година казах, че след месеци при нас влиза STEM 9 нови кабинета. Средата е абсолютно навсякъде еднакво добра. Привлекателни са училищата и професиите ни са добри. Може би трябва да се помисли, пак казвам, за едно редуване. Не казвам, че трябва да се вземе от непрофесионалните.
по-скоро към професионалните да се помисли. Една година повече да се дадат места за механото, защото има нужда от телтехници. На следващата година трябва телтехници в строителството. Паралелно с това трябва и храненето, трябва и в селскостопанските да има хора, които да орат и да сеят. Това е По някакъв такъв начин. Един да може да води политиката за региона Да, и това беше да. предложението по отношение на популяризацията. Само да допълня, Финални че думи ще ви отговорността помоля. в никакъв случай не е на община Шумен, от която всички училища сме подкрепени. Аз не е имал случай да се обърна към община Шумен и дори лично към кмета, не само към вас, и да не съм подкрепен. Напротив, аз даже казвам, че те са Тук, много да. добре осъзнават И не говоря за ситуацията материална подкрепа. и говоря правят и невъзможното в тази всяко ситуация. едно отношение. Най-малкото отива на един журналист да хвали общината, ама в случая трябва да си Ами, го буквално кажем. преди 2 дена ми тръгна автобус, който ме вози учениците в 15:30 след обед за Смядово. Това стана с подкрепата на Шумен община, на Шумен областна управа и не на последно, а даже на първо место, на места на кметство село Смядово. Ами да се надяваме, че това нещо ще се Труден развива проблем. като взаимоотношения, господин Генов. И панера на Надяваме професиите, а и това, което Шуменски технологичен институт прави и по другите направления, ще даде резултат. Защото това са дългосрочни процеси, които надявам се ще се развиват в бъдеще за Искрено се по-доброто и на бизнеса, и на образованието, и на местната власт, защото местната власт е лицето на всички институции, които оперират или живеят на територията й, а пък всички, както вие казахте, сме едно общество, ние сме едно цяло. Точно така е. Ами, господа, госпожа Савчева, много ви благодаря. Със сигурност още много може да се говори по темата, но за жалост няма как в момента да го направим. Аз много оценявам това, че отделихте от графика си в този натварен ден, за да поговорим и открехнем малко завеста и пак казвам, повтарям се, проблемите и болезните теми, но и да популяризираме съвсем малко. Поговорихме за събитието, което предстои в сряда, но може би то само ще говори за себе си, господин Генов, и затова да поканим абсолютно всички, най-вече ученици и родители от основното началното образование, от средното. Заповядайте от 16 часа в Младежки дом на 29 април, сряда, да се включите в панаира на професиите. Ще видите какво професионално образование може да ви предложат шуменските гимназии. Ще видите каква професионална реализация предлага бизнеса. Повярвайте ми, не бива да бъде подценяван шуменският бизнес. Господин Озунов много може да говори по темата. Ще видите, надявам се, и всички други институции и организации, които могат да са пряка или косвена част от целият този процес, какво могат да ви предложат, така че не пропускайте панаир на професиите 29 април от 16 часа в Младежки дом. Ако някой има финални думи, да заповяда, ако не, благодаря ви още веднъж и надявам се до нови срещи. Радвам се, че открито говорихме по темата и надявам се, ще имаме възможност и в бъдеще да го правим. Много благодаря на заместник кмета по образование и култура на Шумен госпожа Савчева, на господин Тодоров, директор на професионална гимназия Облекло, хранене и химични технологии, Асен Златаров, господин Озунов от фирма Алкомет и организаторът на панаир на професиите, господин Владислав Генов от Шуменски технологичен институт. Не сменяйте канала, уважаеми зрители. След централна емисия новини, седмицата на екран продължава.